Добър вечер, дами и господа. Започва емисия новини от студиото в Кюстендил с мен Оля Архипова. Вижте и по-важното от деня накратко. Пожарна безопасност по време на великденските празници. Прогнозира се по-добър добив на мед в Кюстендилско. Театралната школа към Обединения детски комплекс с поредно отличие на национална сцена. Продължаваме с подробности по тези и други теми. Областният съвет на Българския червен кръст Кюстендил започна вторият етап от раздаването на индивидуални пакети с хранителни продукти в изпълнение на оперативната програма за храни и основно материално подпомагане на най-нуждаещите се лица. Бенефициенти, имащи право на помощта за община Кюстендил, са близо 4000 души. Всеки правоимащ по програмата ще получи хранителен пакет с общо тегло 16 кг 320 грама. По време на втория транш ще бъдат раздадени 7 вида хранителни продукти, като пакета съдържа леща, рибни консерви, грах, лютеница, доматено пюре, бисквити и мед. Раздаването на храните в община Кюстендил ще се извършва поетапно и по предварително изготвен график. От днес започва раздаването, ще продължи до 4 май с работно време от 10 часа до 4 часа, с половин час почивка на обяд между 1 и 1 и половина. Продуктите се раздават на същото място, както миналата година в бившия обувен завод Илю Войвода. Така че на хората, които са взимали миналата година първи транш, е познато мястото и сега могат да дойдат да си получат отново продуктите, които сега възлизат на около 16 кг и включват 7 вида продукти. Правоимащите лица са основно тези, които са получавали енергийни помощи за отоплителен период 2015-2016, хора с увреждания над 90% с чужда помощ, майки-осиновителки получавали месечни помощи за деца до една година, различни групи са, така че трябва хората да си проверят със сигурност дали имат право. Бенефициентите, имащи право на помощта за община Кюстендил, са близо 4000 души. Освен правоимащи, живеещи в града, в програмата попадат и лицата, имащи право на помощ в 55 от малките населени места. Нормално ли стартира кампанията? Виждаме, че много хора има тук. Да, ми, може би е в основа на това, че отдавна го отлагаме вече, нали, започването, така че хората са в очакване и може би за това се получи това струпване. Но за момента върви нормално, така с помощта на другите колеги въвеждаме ред и всичко е нормално, така че надявам се така и да приключи. Условията за получаване на храните от временните пунктове остават същите, като всяко правоимащо лице получава хранителният пакет срещу представяне на лична карта. Междувременно с раздаването на продуктите от БЧК осъществяват и съпътстващи мерки, които включват раздаване на информационни материали за подготовка при бедствия и аварии. Освен това, всеки желаещ може на място да си премери кръвното и килограмите при доброволец от Червенокръстката организация. Река Бистрица се е изместила от коритото си и залива частни земеделски имоти в землището на кюстендилското село Долно село. Проблемът е от години, но се разраства и не се предприемат мерки, сигнализира Йордан Михов в рубриката ни «Вашата новина». В писмото си до телевизия Запад зрителят Йордан Михов пише, че стопанисва имот, който е в непосредствена близост до коритото на река Бистрица в село Долно село. По негови наблюдения от тази зима, реката е почти навлязла в обработваемата площ на частния имот. Наш екип се свърза с подалият сигнал земеделец. Проблема е природен и никой не го оправя. За реката става въпрос, за реката, дето изяжда частни земи, излиза от коритото и никой не го... Миналата година, в интерес на истината, идваха от Водно, снимаха, но нищо не се направи и тая година се увеличи двойно. Какви са вашите наблюдения? Колко близо до имота е достигнало коритото? До него. Плътно до него. Даже и малко и даже и от него е изядено. Това тук е лично изядено от този имот. От миналата година ли се е появил проблема? Не, от преди 3-4 години, но всяка година се задълбочава с пороите. До момента предприети ли са някакви мерки? Точно тук не. Нагоре по трасето оправяха, но тук не са идвали. Свързахме се с отдел отбранителна и мобилизационна подготовка към община Кюстендил, откъдето ни съобщиха, че са запознати със случая, но територията и проектирането на коритото в този участък е в ресора на напоителни системи. Многократните ни опити да се свържем с дружеството се оказаха неуспешни. Какви и дали ще бъдат предприети мерки, предстои да разберем.
На вечерието сме на големият християнски празник Възкресение Христово. За празника се събират много хора в църковните храмове, палят се свещи и с това се повишава рискът от възникване на пожари. Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Кюстендил отправя своите препоръки за безопасност по време на великденските празници. За да не се помрачава празникът и за да се предотврати възникването на пожари, служителите на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Кюстендил извършиха проверки в 41 обекта в Кюстендилска област, в които ще има празнични богослужения. Навсякъде обектите са осигурени с пожаротехнически средства за първоначално гасене на пожари. Пътищата за евакуация са проходими и чисти от горими материали и оборудване. Крайните евакуационни изходи са в изправно състояние. Електрическите инсталации са в изправно техническо състояние. На църковните служители са дадени следните указания за ограничаване предпоставките за възникване на пожари в църковните обекти. Да не се заключват евакуационни врати по време на църковните служения. Да не се струпват горими материали и оборудване, което да затруднява ползването на евакуационните пътища. Горящите свещи да не се изхвърлят на необезопасени места. Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Кюстендил призовава гражданите за повишено внимание и за спазването на основните правила за пожарна безопасност. Поставяйте горящи свещи само на безопасни места върху негорими подложки. Когато излизате от вкъщи, се убедете, че не сте оставили горящи свещи. Мислете за своята безопасност и тази на хората около вас. Пазете косата и дрехите, когато палите или пренасяте свещ. Не изхвърляйте безразборно горящи свещи и клечки кибрит. При инцидент запазете самообладание и без блъскане се насочете към изходите. При евакуация следвайте указанията на персонала и на пристигналите пожарни екипи. По време на великденските празници е осигурено дежурство от служители на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Кюстендил в големите църковни храмове. При инцидент звънете на телефон 112. Двама братя от Благоевград са задържани вчера от служители на районно управление Кюстендил. Те направили опит да откраднат пари от кутия за дарения на черква в града. Единият е на 43, другият на 48 години. Известни са с противозаконни деяния, извършени в Кюстендилско. По случая започнато досъдебно производство в районно управление Кюстендил, уведомен е дежурен прокурор. Обвиняема за държане на 9 дози хероин е предадена на съд. Сигнала срещу жената е получен в районно управление на Министерството на вътрешните работи в Кюстендил. Районна прокуратура Кюстендил е внесла обвинителен акт по водено бързо производство срещу Керанова за извършено от нея престъпление. В районното управление на МВР Кюстендил бил получен сигнал, че жената незаконно държи наркотични вещества. На 15 март тази година на улица Ропотамо в квартал Исток на град Кюстендил тя била спряна за проверка от полицейски служители. По време на извършен личен обиск у нея били намерени 9 прозрачни целофанови пликчета с кафяво прахообразно вещество. В хода на разследването по делото е била извършена физико-химична експертиза, която установила, че по морфологични белези и химичен състав то представлява хероин с различно съдържание на активен наркотично действащ компонент. Предстои да бъде започнат съдебен процес срещу обвиняемата. Как се развива пчелното семейство? Какво трябва и какво не бива да правят пчеларите? Кога да зазимяват пчелите? Както и други важни за собствениците на кошери въпроси бяха обсъдени по време на лектория в Кюстендил. Според гост-лекторът Георги Георгиев, тази година може да се прогнозира добър добив на мед в региона. Лекция на тема «Целогодишно развитие на пчелното семейство» събра представители на бранша от Кюстендилско. Сред актуалните теми беше как времето влияе на пчелните семейства. Сега напоследък се говори, че времето не е това, което ние си го знаем, и в една посока върви и край. Времето се ускорява, времето се и забавя. Когато времето се ускорява, се ускоряват и процесите на съответния жив организъм. И при пчелите от 22 декември до 22 юни времето се ускорява, техният организъм остарява по-рано и там пчелите живеят 40 дни. А от 22 юни до 22 декември там времето намалява, процесите на стареене намаляват и пчелите живеят около 180 дни. Температурите влияят на болните пчели, но не и на тези, които имат здрав имунитет, отбеляза гост-лекторът. Не оказва влияние на нормалното здраво пчелно семейство, което има изграден имунитет.
Това, което няма, на тях оказва. И там пчелара трябва да ги подхранва, да ги храни, да ги спасява, за да може да извади някаква продукция. Може ли от сега да се прогнозира за реколтата? Да прогнозираме реколтата? Трудна работа, но като гледам как вървят нещата тая година, предполагам, че ще бъде добра. На лекцията присъстваха собственици на пчелни семейства, лектори, председатели и членове на различни съюзи в бранша, които поставяха и други конкретни въпроси. Основният проблем, всички го знаем, и колкото се може повече и по-добра реколта да изкараме, особено тъй като напоследък се говори само за бизнес пчеларство, не гледаме много пчеларството да върви като перспектива и затова основният проблем е каква реколта ще изкараме, колко ще изкараме и така нататък. Понеже знаем, че имаме доста голяма смъртност и като дойде този сезон, отчитаме тия резултати. Някои хора изпитват много голямо разочарование и заради това трябва да се вземат и някакви мерки предварително. А тия мерки според мен са образованието. Пчеларството си е една наука и който си я знае, може да се използва и да получава резултати. Който не знае, ще получава и загуби. От години в Добруджанския край е най-висок добивът на мед, но в Кюстендилско медът е най-качествен, посочи още бившият председател на Софийският пчеларски съюз и гост-лектор на събитието Георги Георгиев. В Шумен се проведоха националните ученически театрални празници и Тодор Колев. Организатори на изявата са Министерството на образованието и науката, Национален дворец на децата, Община Шумен и Обединения детски комплекс Шумен. Театралната школа към Обединения детски комплекс Кюстендил с ръководител Ани Кръстева се представи с пиесата «Съкровището на Силвестър» от Анжел Вангенштайн. С великолепната си игра кюстендилските артисти спечелиха овациите на зрителите в препълнената зала и адмирациите на журито. Макар че фестивалът няма състезателен характер, на творческата среща на ръководителите наблюдателите отличиха спектаклите на Търговище, София и Кюстендил. Кюстендилци получиха отлична оценка за сценична реч и комуникация с публиката на артистите, за режисьорското решение на финалната сцена и на женското присъствие. Изключително впечатление на журито направи играта на двама кюстендилски артисти – Алекс Георгиев и Кристиана Кръстева. 13-то издание на театралните празници бе посветено на 162-та годишнина от първото българско представление – комедията «Михал» от Сава Доброплодни. Във форума участваха 400 млади артисти от 23 ученически и детски формации от цялата страна. На трите сцени на драматично-кукления театър Васил Друмев бяха играни 25 постановки. Своите отзиви и пожелания към кюстендилската театрална формация двама от наблюдателите написаха върху страница от сценария на пиесата. Кюстендилската театрална школа получи множество покани за гостувания и предложения за съвместни проекти от театрални формации от цялата страна. Децата и ръководителят на школата продължават подготовката за следващата изява – участието в Международния детски фестивал «Млади таланти» в София, където ще се представят с три спектакъла – пиесата «Съкровището на Силвестър», мюзикъл и куклена пиеса. И тази година с поход до местността Южбунар туристите от туристическо дружество Осогово Кюстендил отбелязаха 104 години от първият организиран поход. Те поднесоха цветя на паметника на туризма. Така с песни, стихове и приветствия многобройните любители на планината отбелязаха своя празник. На 25 март 1914 година 20 души ученици от Кюстендилската мъжка гимназия в една беседка на градската градина основават младежко туристическо дружество Руен с председател Кирил Цонев. Приема се, че тази дата е началото на организирания туризъм в нашия край. На 2 април 1914 година е направен първият организиран поход до местността Ючбунар. В близост до паметника на дружеството се намират и групата Секвой, които миналата година станаха любимо дърво на България в конкурса «Дърво с корен 2017 година». Тази година Секвоите представиха България в международния конкурс «Европейско дърво на годината 2018», където се класираха на 8-мо място. Туристите отново се докоснаха и направиха безброй снимки до вековните дървета. В края на емисията «Спортна новина» силно представяне на спортния клуб по художествена гимнастика «Велбъщ» на международния турнир в Будапеща, Унгария. Кюстендилските гимнастички спечелиха 3 златни и 2 бронзови медала.
На международния турнир в Будапеща при девойките матча възраст гимнастичките на Велбъщ изиграха без грешка съчетанията си и заслужиха сладните отличия в многобоя и на отделните уреди. При родените 2005 година Мишел Иванова е първа на обърчи бухалки. Златни отличия при родените 2007 година за Светозара Миленкова на обърчи топка, както и за Светослава Георгиева в съчетанията си на без уред и въже. Бронзови медали при жените спечелиха Симона Стилкова и Антония Николчева. Това беше седми международен турнир в Будапеща. Момичетата се представиха много добре. Треньор на състезателките е Весела Николчова. Искам специално да поздравя Мишел Иванова, Цветозара Миленкова и Светослава Георгиева, които станаха шампионки на турнира, както в многобоя, така и на отделните уреди с златни медали. Трети места завоюваха нашите жени Симона и Антония, които са на трето място в многобоя. Едно мъничко детенце, казва се Емили, от Благоевград вече половин година тренира в нашия клуб. Детето участва на силния международен турнир и е на 6-то място. Близо 200 гимнастички участваха на турнира в Будапеща, като освен от домакините Унгария, в него се представиха и състезателки от България, Русия и Италия. Следващата седмица за гимнастичките на Велбъщ прости участие на турнира Златен обръч в Бойна Юрище. Там кюстендилският клуб ще бъде представен от 4 състезателки. Над преварата ще вземат участие 86 гимнастички от цялата страна. Турнира е изключително силен. Това е за деца до 12 години. 4 уреда ще се играят, въже, топка, обръч и лента. Нашите състезателки са подготвени и искрено се надявам да могат да влезат на финали и защо не и в многобой в осмицата да се класираме. През миналият уикенд 30 гимнастички от кюстендилският клуб пътуваха за София, за да подкрепят българските състезателки в турнира за Световната купа. Така те се докоснаха до магията и атмосферата на Световната художествена гимнастика. Това беше всичко по-важно от изминалия 3 април. Останете с програмата на телевизия Запад. Разделяме се с пожелания за лека и спокойна вечер.